Ансамбълът навел бъщ в състав Василена Димитрова, Цветозара Миленкова, Ралица Стоилова, Цветомира Тодорова и Рая Сръндева. С треньори Валя Машова и Елена Близнакова спечели шампионската титла при двойките старша възраст на провелото се в зала София държавно първенство категория елит. Кюстендилските граци събраха сбор от 40,950 точки за двете си изигравания на съчетанието с три топки и две ленти. Успехът е исторически за клуба след 30 години без златен медал при ансамблите. Емоциите са неописуеми, никой не очакваше да изкачим върха. Подготовката ни беше нарушена, но момичетата се представиха блестящо, коментира президентът на кюстендилският клуб Валя Машова. Истина, той е неочакван за нас. За първи път ни се случва в новата история, може би от 30 години насам, ние имаме републикански шампионки в девойки старша възраст, категория елит. Това е най-силното държавно първенство в България и сме изключително горди, щастливи. Не мога да опиша просто емоцията. Наистина имаше доза и късмет. Ние успяхме да изиграме две без грешка съчетания. Подготовката ни беше много трудна. Тренирахме, знаете, че на стадион Осогово се провеждаше ремонт. Ние тренирахме на закрита писта, ходихме по читалища, върнахме се за малко в нашата зала. Децата почиваха, те са пет в ансамбъла, семействата не могат да почиват по едно и също време. Много трудна подготовка. Даже понякога и си поплаквах, защото исках децата да се представят добре, но всичко ни възпрепятстваше да се случи това. Но имахме шанса наистина децата да изиграят по най-добрия начин към своите композиции. На преварата при ансамблите девойки старша възраст участваха 21 ансамбъл от цялата страна. Талантливите граци на Велбъщ обаче не оставиха шансове на конкуренцията, за да запишат нова славна страница в историята на кюстендилската художествена гимнастика. И аз казах на децата, 21 отбора, много силна конкуренция, най-силните клубове в страната участват и просто искахме да влеземе в първите 8. Много щях да бъда щастливи на четвърто, пето място, но за първо може да си представите колко съм щастлива и, от този успех. А децата не са спали от радост, голяма емоция, родителите са изключително щастливи, получихме много суперлативи от госпожа Илияна Раева. Тя изказа своето си възхищение от работата на клуба, поздрави ме лично. Много поздрави получих от приветствия от колежките, които дори не са били на самото състезание, но са го гледали, защото го излъчваха онлайн. Обърнаха ни на следващия ден специално внимание. Имахме журналисти с нас, как се подготвя Велбъщ Кюстендил при жените. Имаше през цялото време камера с децата и те бяха така малко, се чувстваха като шампионки още преди да играят. Искам да поздравя и жените, които успяха да завоюват своето четвърто място. Сребърните медали пред девойките старша възраст спечели първият отбор на клуб Левски Триадица, а бронзовите отличия отидоха при първият ансамбъл на клуб Тракия Пловдив. На 2 октомври Велбъщ ще бъде домакин на 40-то юбилейно издание на международния турнир по художествена гимнастика Кюстендилско лято.